Άγιο Μπρίτσονα. Τουρμπάμπου κούκα. Σάσκο. Νιάμα τα κουκάζα. Какво бе? Сашко, що си сок от праскови? Ей, не ми отговори! Няма да кажа нищо повече. Няма, че отговоря. Защо разбра, кой ще кажа? Че мота шляпна тук. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Among Us. И познайте кой участва в видеото. Крадеца! Понеже много от вас питаха защо не участва, еми ето она. Включих го. Дойде най-после. Вие ако желаете още от поредицата на Among Us, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. А дотим да си взема една праскова, че ми се дояде. Аз ще ти дам. Не забравяй луканка към праскова. Мислех, че си мъжко, бе. Не ти искам прасковата. Имаджин да съм аз първи. Ау, къдец мютвай се. Не съм. Да съм мютна ли? Да, като не сме на събрани се мютваме. Аха, добре. Вижана не е ли малък? Или беше такъв? Майко мила. Чувствам се застрашен. Заради това, че някои хора няма да знаят какво се случва. Сваляме. Крадеца и котсто бяха заедно. Тъй. Да видим кой е умрял. Здрасти, Сашко. Сашко отиде надясно. Аз се върна, за да видя как някой е мъртъв. А! Ох! Оу! А сега да е? Къде е трупа, ангелчо? Къде е трупа, казах? Електрикал. Оу! Значи нищо не мога да кажа, защото аз не бях изобщо. Защо хакта има червено с език там, какво е? Е, се е купуват. Аз мога да кажа само, че не е Васил, защото той беше на навигейшн, това е. Да, мога да почкаме. И какво е на навигейшн? Е, беше много далеч от електрикал, са. Така, Сашко, ти къде беше? Разминах се с тебе, глупако. Да, затова те питам, къде беше? И според тебе, що се разминахме при няма и секунда, ходила ли съм до електрика, очак? Не ми дайте скип, няма и... Да, но... Аз си хвърлям моите съсове, за вас не знам. Аз също ще покажа моя със. Как мога да... скип волт или да волт на някой? Скип волт, фей. Ма това си твои решения. Трябва, че докато свикна. Не взехме много полезна информация, но... Оставили сте брой импостъри. Да, това не го изключих. Сори. Де ли го тоя? Аз си мисля за монстъра и коцето. Или... Кой беше другия? А, или за крадеца. Точно защото още не знае какво се случва. Добре. Цака е там. Аз пълня това. Няма саботажи, което прави впечатление. Тук видях Сашко. А! Това беше бързо. Нищо не видях. Да, копере, но... слушайте, слушайте и копере, някой го закори пред мен, ама не го видях кой беше. Чакай, чакай, къде е тялото, къде е тялото? Кафетерия беше някой го трепа точно до мен, обаче не го видях. На хода на кафетерия точно. Да. Точно предключих данлоуда на админ, тръгнах нагоре и видях тялото. И не слушай, аз не го репортнах веднага, защото исках да го намеря кой беше, ама той избяга. Значи аз бях с Алекс, с Майк, значи не са тия двамата. Да. Васето и... го видях да замина на сторич нататък. Да, аз съм надолу. Да, или ще е Коцака или Монстър единя. Пой да не. Кобели, защо съм? Може да е минал и да е натригнал на той и да е го бил, аз правя. Нали? Кила е бил скорошен. Ангел, къде беше? Със сигурност е много пресен. Значи, докато си търся как се отваряше картата, отидох надолу вдясно. Защото не знам къде си таз, което мате. Чакай. Принципно въпрос е, защо бих селф-репортнал, ако Кила е там. И аз съм го убил. Коцака не знам защо не е репортнал веднага, като го е видял. Защо? Защото искаш да го намеря. Не ти искаш да го намериш, ама... Ако
някой друг го види какво прави. Еми, да, разбирам, що сега имаш усмаяне на се също. Добре, Сашко е, Сашко е долсмен и още един беше долсмен. Кой беше? Кой е Сашко? Няма, не знам, аз е Франкс. Не. Аз, Крадеца и Алекс бяхме в Електрика. Да. Възможно е някой... Щом Алекс се видява Васето да не, да не отива нагоре към кафетерия, значи би трябвало да е или ангел, или монстър, или коцака. Чакай, коце да те питам нещо. Аз съм долу в там. Не, питай, питай, питай. Обясни ми ти какво точно стана турнът. Обясни ми точно. О, значи, брат, бисничка пред кафетерия, после поднах в админа и после тръгнах към Мед Бей да си правя, бях отворил мапа. И точно в момента, който бях отворил мапа, някой го закони и избяга. А значи не е тръгнал към Мед Бей, като го убил? Не, той тръгна нагоре. Нагоре? Успех! Да бе, човек! Аз тръгвах към Мед Бей от входа на кафетерия и някой го заколи и тръгна към сенките. Някой го заколи. Това е много лошо между другото. Много, много зле. Аз мисля, че е Васил обаче. Нямам никаква идея, защото дават много лоша информация. Двама са застанали. Може да е монстър. Пак, продължавам да съм на мнение, че монстъра и котсто са сигурно. Майк. Котската, какво прави тука? Ха-ха, сканира се той. Но пак, няма нито един саботаж. Който е много странно. Я да видим на камерите. Котската влиза при мене. Майк си тръгва, не ме кули, моля ти се! Ангел? Сега, ако котсто или монстъра крадеца... Не, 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 не. Тяло? Няма тяло. Така, няма тяло. Има много малко тоскове между другото. Да. Исках просто да видя какво се случва, защото миналия рун никаква информация. Еми аз току-що си приключих всички таскове. Между другото, май ще е добре да добавим повече таскове, защото те нямат време. Да, да, ще добавим повече. Малко са тия таскове. Така. Мъртвите си правят тасковете също между другото, защото... Да, да, да не... Да ни пребъдат. Тика духчета. Тика си мъртъв, може да правиш таскове. Е, да бе, да, да. Много ясно. Или е крадеца, или е ангел, според мен. Аз си мисля, че са те двамата. Аз... Вич, ангел не знае къде се намира и без факт. Аз не знам как се отваряше картата до прималко. Точно. Фул шок. Еми, като гледам как прогресира играта си личи. Добре, аз мисля, един е косака, не знам що. Не, не, ангел и крадеца, защото и двамата не знаят какво се случва. Един е игра на телефон, другия не знае къде се намира. Кой игра на телефон, ако игра на телефон? Добре, брат. Аз съм игра на телефон. Ай го и някой ме волтва мизерник. Или може Васил и ангел или Васил и крадеца. Добре, коцака един. Аз ако бях до сега, щяхте да сте измрели. Аз мисля, че коцака и Васил, майде. Давайте да довършваме тасковете и... Така, Штрак, това ще бъде easy game според мене. Но следващото трябва да добавим повече таскове. Някой гледа камера. Ма някой дали няма да телепортира. Мале на security са трима. Опа, затвори се някъде врата. Изведнъж security се изпразни. О, Мед Бей. Някой вентна. Крадец, видяхте. Я да видим. Дали ме? А... Дали ме видя, бе? Дали ме видя, бе? Видяхте му, бе. Монстра, ей! Как го заква? Монстра е, монстра, да знаете. Чува в трупа му вате даже. Крадец, чакай, чакай, чакай! Не се оправдавай с мене, не се оправдавай с мене, видяхте. Мога ли да питам? Не, чакай, чакай! Искам да питам кои трима бяха на security на камери. Аз, винено червения. Не е бил монстъра. И... Монстъра беше с мене, като чакай, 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 чакай. Добре, ти винено червения и кой? И Алекс.
Аз бях, аз, значи Ангел беше в тая... И Алекс, така, кой в момента е в Медбей? Кой в момента е в Медбей? Аз съм в Медбей, шефе. Откъде дойде? От кафетира, в смисъл от навигейшън, кафетира и сега съм в Медбей. Бях на security и Майк и монстърът бяха затворени при мене преди това. Едва да, Майк тръгна първи надолу, после аз тръгнах след него след време и опа, крадеца го гледах. Монстър или крадеца? Много добре го издигах. Съветвам ви наистина да кликнете крадеца. Аз ми съветвам да гласувате за него. Че всеки да волтва за който мисля. Който си иска. Ако ме кликнат, мене знаете другия Васил. Само си. А... О... Рипсте. Я да видим. То сега ще покаже. Лошо. Лошо. Крадеца е бил. Аз трябва да си направя таска и май приключваме всъщност. Чакайте. Оу, не! Не, ме убивай! Не, дей, крадец! Не смей. GG. Ох, майко! Ох, майко! Кой бяха, бе? Крадец и кой беше? Крадец и кой? Ангел! Васил не е импостър. What the fuck? Не, Васил, майна. Мога повярвам как не ме видяхте бата там, като закорях на... Ама човек, ако имахме малко повече таксове, чакаме да спечелим. И кулдаун бутона беше постоянно... А те не са били двамата нека дърници тежо. Буквално Васил беше мъртъв. Дали ще съм импостър? Не. Добре, давайте да си пушим тасковете. Фейк. Така, ключенце. Штрак. Кой директно си тръгна и не въртя ключенца? Знаеш какво? Аз се умитам. Ще ходя сам в началото. Далеч от всички. Нека си направим лабиринчето. Опаля. Нека станат няколко кила, после ще разберем какво се случва. Опа! Така. Това беше бързо. Добре, не ангел, в смисъл той беше с мен, но не е той. Okay. Я да ми кажа сега, кой тръгна в началото надясно към лаборатория? Аз. Аз дръгнах надолу към комуникейшнс. Аз минах там на пръчката пред лаборатория, после тръгнах надолу. Тялото е точно на телескопа в лаборатория. Аз мисля, че е Майк, защото гледа камерите. Аз значи... Ако си гледал камерите, знаеш къде съм аз, нали? За Торунт не е Алекс Франкс, кой гледаше... това, камери и също кои стояха до електрико. Аз гледах камери. Добре, кои бяха до електрико? Димитров. Куцака и Ангел. Ангел, да, двамата бяха. И Майк се появи човек като някакъв фантом, трети там и изведнъж чао човек. Стойте ви какво правих. Аз първо, като почнахме, минах през Communications, след това минах си таска на Communications, след това отива към лабораторията и се джойна към Ангел и кой бяха там горе. Чакай, кога толкова? Не, няма такова нищо. Толкова бърз. Да, бе, Джонек се, вие бяхте горе, бе, човек. Добре, ама искаш да ти кажа, че аз бях на комуникации, отдолу минах. Аз в началото, още първи таз ми беше горе над комуникация. Това беше. Ето, то и аз натам тръгнах. Натам бях сам. Да, аз не съм те видял, не знам. Аз не съм те видял. Аз не съм те видял. Еми, добре. Не бе, ти мога да си го видял, защото импостър виждаме малко по-голям. Аз тук ще рискувам. Добре, както искате. Мисля, че или Васил или Майка, ама не... Аз се разбрах, но обичам руската рулетка. Няма руска рулетка. Нито един глас на Васил. Добре, ако бяха другите трима, които гласуваха за него. Ама то Васил къде беше? Дайте да се признаем. Не се бързо кажа през мазки. После ще кажа. Така, ми не успяхме да го изгоним. Така, защо всички тръгнаха надясно? О боже мой, сам съм. Ще изсъхна. Хвърляме буклука. Тук какво трябва да правим? Оу. Сега сигурно ще има кил. Или как? Хоп-троп. Кой е тука?
Майк го прави. Добре, точка за него. Аз трябва да отида към... Али? Къде? Тама, бе! Има боди на електрикал. Не на електрикал, на секюрити. Значи бих вълтнал. Някой шайна в камерите, бата. Бих вълтнал за Майк, защото Крейца беше вълтнал за него. Чакай, тук що стана нещо много... Стой! Много тъпо стана, да. Аз и Майк се разминахме и аз на електрикал не видях дори човек. Не на електрикал, в секюрити поправих се. Е, не съм влизал на камери. Ние даже се разминах с тази, аз като влизах в електрикал. Да, аз... Значи само да си кажа, да си кажа патинга за минали, защото нали, нищо не казах. Така, аз от дропшипа директно отидох, мисля, че към Weapons и там отдолу има един лабиринт да се направи. Два таска свърших, първия не го помня. А не, първия беше на дропшипа, имах два. Абасе, ти откъде идваш от електрикал? Така, слушай, значи патинга сами беше от офиса, с Сашко тя се отказа на вратата, защото не се отвори, защото не знае сигурно, че с Пей се отваря. Отидох долу да изхвърля бокука до бойлер рума. След като изхвърлих бокука, на ответо имах да пълня бутилки. Пусна се саботажа, аз те видях, че ти си отгоре. Тръгнах да излизам от електрикъл и... Али, ти си правил тя карта за 10 секунди, бе? Каква карта, бе, пич? Направил съм два таска. What do you mean? Аз нищо не успях да направя то рум. Монстър къде? Аз съм в ботъл рум. Минах отдолу над Weapons, после в бойлер рум, бойлера! А че бойлера не беше ли в лявата част? Да. Бойлера в лявата част отдолу, най-долу. И кога го направи това нещо? Сега съм там. Ето кило е в security, а откъде идваш? Идвам от Communications, между Weapons и Communications. Идвам и точно това. Там също има ивент, само че е при дървото. А аз съм много със за майк и монстра. И аз съм. Не знам на мене. Аз влизам в електрика и в Асето излиза и там имам боди, не знам. За мен е self report. За мен е self report. Еми, добре. И аз така мисля по принцип. Ама ако цакай... Но трябва... Внимайте и от монстра. Мога да ви кажа само, че ангел със сигурност не е. Изгорихме го пък. Дали беше self report, не знам. Дано не е бил. А, дано е бил, че иначе ще изядем дървото всички. Какво правим тука? Така, това е готово. Скоро ще разберем. Здравей, Фокс. Той ходи с мене, това не ми харесва. А това кога съм го пълнил, дори не си спомням. Фокс иска да ме убие, нали? Остава, бе. Така, добре, тук нямам таск. Аби има шанс да се клирате двамата. Тока спря. Аре, бе, Фокс. Ела, бе. Аре, върви, бе! Добре, навървя се. Аз пак трябва да се върна тука, това не съм го довършил ли? Кво? Абе колко пъти ще го пълня той? Ай нагоре. О, ангел е отрал. Къде е тялото? Аз ви казах, че сигурно си ангел. Между Weapons и Admin. Между Weapons и Admin. Монстър е, откъде дойде? Бях, буквално отвънка. Къде отвънка? Добре, къде отиде след като се махна, като ние бяхме в лаборатория? Чакай! Под сторич и офис, между офис и сторич. Буквално и там просто влязах, вие влязахте и после аз влязах от вас. И какво стърши акъла там? Нищо, седи, чакам да видя нещо. Аз не правя нон-стоп таскове, Васил. На дропшипа какви таскове имаше? Кажи един таск, който си направил тази игра. Това е дропшип. Първото, началото. Какво направи в началото? На дропшипа. Аха. Заключувате ли? Да. Добре. Май беше... Къде помня, бе, брат? Или дори най-долу. Какви таскове си правил този рон? Не, аз искам да питам Сашкото какво е правила. Заредих някаква батерия. И заредих някакъв бензин. Това направих. Аха. Сашко, какво правиш до сега? Не знам, не съм го направил. Бях с Димитров, влезах в една сега довършвам всъщност втората бутилка, където е при столич.
кое къде и. Смисъл няма довършно тя да я довърши, видях вас. Ходих, оправих електричеството и сега накрая и отидох към лаборатория. А къде е тялото? Между Weapons и Admin. Точно над такси. Според мен е монстъра. А котсто къде? Котсто къде? Аз бях с Димитров. Аз бях с Котсто и Алекс Франк. Ами значи е монстъра. Монстър е изчезнал. Бой по монстър. Монстър е. Айде пак. Не, Фокс. Айде. О, монстър, как ме преба сто. Искам да моля и кажа. Вили сте. Ама пич, ти защо не убиш следващия, който влизаше? Айде! Ама как да го убия? Ти виж, зад него имаш още един бе човек. Монстър е. Искам да ти кажа още от първия рунд ми звучеш като импостър. Ей, не успях да се падна импостър днес, но поне успяхме да направим победи. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!